Здравейте, приятели! В момента сме на Беклемето и това е арката на свободата, по-известна като Чорапогашника. Вижу и залеза! Гледай, залеза! Къде е то залеза? Къде вика снимай се с залеза? Къде е залеза? Къде е? А тук видях един облак, който приличаше на някакво духче. Ето го. Тук облаците бяха червени, защото слънцето вече се беше скрило зад планината и светеше много готино, както видяхте преди малко ви снимах залеза. Тук на видеото не се виждат много добре, защото снимам от телефон и камерата ми не е много добра, обаче изглеждаше много красиво на живо. А това в далечината е арката на свободата. 1 hour later. Хора, след един час изкачване, гледайте къде сме. Само искам да ви покажа гледката. Вижте, гледайте. Гледайте каква гледка, уникална гледка. Натам има още, обаче няма ходим натам. И ето, точно ето там. Това е градът, към който сега се връщаме по принцип. И така, това е Беклемето, а пък ето там, не знам дали се вижда, е Чорапогашник. Много готино тук. Гледайте, е натам. Да. И като цяло това е, хора, много е готино тук. Направо съм запахтян, много съм се уморил. Гледайте и натам пътя. Абе, много е готино тук в планината, много готино. Да, добре. Хора, сега се връщаме и тук спряхме да налеем малко вода на тази чешмичка. Много готина гледка видяхме. Тук сега не се вижда, защото е много тъмно. Ама сме спряли тук. На аварийни сме. От мама и татко научих, че водата е толкова важна за мен, както и храната. Защото водата също дава супер сили.